Казвам ви добро утро във вторник сутрин. Гледате Твоя ден. Бъдете с нас до 12. Ирена Рашева е продуцент на днешния ефир. Ето и темите. Акция в ДАНС и ГДБОП по подозрения за шпионаж. Изнасянето на информация от България към Русия обсъждаме с експерта по международна сигурност Димитър Гърдев. София се размина с грипната епидемия, преминали опасността от сезонния грип, COVID и други вируси. Всичко това коментираме с директора на Националния център за заразни и паразитни болести, професор Ива Христова. Шансовете да влезем в еврозоната до година и предизвикателствата пред българската икономика. Гост в студиото ще бъде бившият министър на финансите и вице-премьер Симеон Дянков. На старта на новия учебен срок споровете около идеята за безплатно више, извинителните бележки на учениците и иновациите в клас обсъждаме с министъра на образованието и науката професор Галин Цоков. И още шансовете София да остане без кмет и столичани да избират наново, коментираме с експертите в студиото. И една тема с продължение при отчетен спад с 40% при енергията от тецовете и 200% скок при соларите. Сблъскваме двете гледни точки към закриването на въглишните централи. Очаква се днес МВР и ДАНС да изнесат допълнителни данни по разследването за шпионаж в полза на Русия. Припомням, че вчера при специализирана акция беше арестуван служител на ГДБОП. Сигналът е получен от чужда разузнавателна служба. По първоначални данни служителят, който е задържан за шпионаж, е имал достъп до разследвания срещу руски фирми. Задържанията бил следен от колегите си от дирекция вътрешна сигурност в МВР. Нека да видим обобщението от вчера на Илияна Шишкова. Месеци наред антимафиотът е бил следен от колегите си от дирекция вътрешна сигурност в МВР, коментира в Пловдив главният секретар на силовото ведомство Живко Коцев. Заподозира се за шпионаж в полза на чужда държава и това е Русия. По първоначална информация, служителят е изнасял класифицирана информация на бивш дипломат на Москва у нас, който в момента е персона нон грата. Касае се за шпионски действия, но на този етап ще се въздържа от повече коментари. Възможно ли да има и други арестувани? Възможно е, но на този етап задържан е един. И то служител на МВР, по-конкретно на ГДБОП. Акция имаше и в сградата на ДАНС. Това е резултат на съвместни действия между ДАНС, ГДБОП, Софийска градска прокуратура и дирекция вътрешна сигурност. За съжаление се касае за служител на Министерство на вътрешните работи, който е наблюдаван, контролиран. Според бившия заместник министър на външните работи Милен Керамечиев, акцията днес е закъсняла. Или се опитват да заобикалят санкциите, наложени от Европейския съюз, или директно ги нарушават. Така че да имаш, така да се каже, помагач в тези структури е ценно за руските служби. Шпионите получавали сериозни суми, смята бившият заместник външен министър. Не изключва този път да се касае за руски граждани, пребиваващи у нас, които регистрират фирми в България, извършват сделки с недвижими имоти, заобикаляйки санкциите на Европейския съюз. Учудващ е фактът, че все повече по сигнали от чужбина работят нашите служби, отколкото сами да достигнат до определени клетки или определени хора, които да работят против интереса на страната. От посолството на Руската федерация у нас на този етап не коментират поредния шпионски скандал. И така, влизаме в студиото, продължавайки темата, заедно с Димитър Гърдев, експерт по международни отношения и международна сигурност. Здравейте, господин. Здравейте. Как ви изглежда поредния шпионски скандал? В случая говорим за шпионин, който след акция в ГДБОП на практика бива заловен. Да, това е естествено етап от това противопоставяне, което води Русия с държавите членки на НАТО. Няма какво да се лъжим. Вече абсолютно ясно е, че сме в така сериозна конфронтация с тази държава. И естествено, когато бъдат закрити дипломатическите консулства, посолства, когато връзките бъдат ограничени, когато бъдат наложени санкции, естествено, че тяхните служби преминават в един режим, който е свързан с тази обстановка, търсят свои източници, основно по агентурен път. Защото дейността може да бъде и чисто информационно-аналитична,
но в тези условия, в които са поставени, всичко вече преминава на агентура, на скрити контакти, на такива способи, които всъщност се наказуем от закона. Според оскъдната информация, с която разполагаме, пак повтарям и за нашите зрители, днес очакваме повече детайли от органите, но с оскъдната информация, с която разполагаме, всъщност този човек е разполагал с класифицирана информация, касаеща разследвания към руски фирми. Каква може да е тази информация или това касае всеки отделен казус, който една руска фирма би могла да има в България? Да, вижте, по принцип, когато се търсят такива помагачи, да, всъщност се определя много ясно, конкретно тяхната, да ги наречем, нали, стойност, ценност. А именно основното, което е достъп до класифицирана информация. Никой не знае, естествено, нали, как, по какъв начин неговия сътрудник, агент или помагач ще се развива, но самия елемент, че той има достъп до такава информация, представлява, естествено, сериозна ценност и така по този начин се определя неговата значимост. Когато става дума за руските фирми, съвсем нормално е, когато държавата е под ембарго, под санкции, да се търсят начини за обикалянето. Когато имате информация към кого е насочена дейността на контраразузнаването, естествено може по-лесно да бъде заобиколен един такъв режим. Но в конкретния случай ще имаме брифинг, естествено, в 2 часа. Ще има по-големи подробности. Но самия факт, че лицето разполага с класифицирана информация, представлява естествен интерес. Притеснително ли е и сигнал, аларма за нашата система за сигурност ли е присъствието на шпионин вътре, в самата система? Това какво означава? Това е... То да разполага именно с класифицирана, да, информация. Както споменах, такива хора се търсят точно в тези структури. Това, че е разкрит от... Вътре в ДАНС или в ГДБОП не бива да ни изненада, защото това е класически пример. Просто мога да дам пример. Това не е нещо, което трябва да бъде изведено напреден пример. Когато беше разкрита Кембриджката петорка, това е Ким Филби, Антони, това са хора, които са вътре в структурите на английското разузнаване. Когато беше разкрит Олдрич, който беше заместник директор на ЦРУ, по операциите. 12 години работи в структурата на ЦРУ. Говорим, нали, за такива примери. Да. Това е класически интерес, класически подход и естествено, нали, това е пък от друга гледна точка една индикация, че трябва да се обърне особено внимание на това какви са мерките, какви са действията на нашите контраразузнавателни организации и по-конкретно, нали, за блокиране, пресичане, предотвратяване на такова изтичане на, да, информация. И последно, за да затворим тази тема, всъщност казвате, това не е нещо, което би следвало да изненадва. Въпросът ми обаче беше поставен в посока по-скоро да търсим ли проблем в нашите служби тук, за да се допусне такъв човек, макар и вътрешна сигурност, всъщност, да установява, че има такъв проблем. Да. Че има нещо странно. Както споменах, това е постоянен процес. Спят ли службите ни? Постоянен процес. Дадох примери за това как са разкривани в Великобритания и в Съединените щати на най-високо ниво. Така че това е... не трябва да бъдем конкретно фиксирани само в един случай. Трябва да бъде изградена концепция, стратегия, една система, която да има възможност за филтрация, която да има възможност за контрол, която естествено, нали, да бъде постоянно действащ механизъм. Това е основната ми теза. Че всъщност трябва да бъде изградена и усъвършенствана постоянно. Това е една надпревара с новите технологии, с новите форми и способи. И всъщност това е единствената превенция, също те ще продължават. На финала сме на нашия разговор и искам да се възползвам от възможността да поговорим и за Шенген, защото тепърва, да, ние станахме пълноправен член, но само по въздух и вода. Очаква се да минем отново през целия този процес на разговори по отношение на влизането ни през сухопътните граници в Шенген. Каква е вашата прогноза? И това, което се случва в държавата, възможно ли е да повлияе на всички останали държави, които трябва единодушно да кажат да, вече и по-сухопътни граници сте част от Шенген?
това, което, евроизбори, извинявайте. Този случай, който в момента не бива да бъде изтъкван, нали, като някакъв изключително отделящ България от останалите държави. Нямаме време, мога да дам примери с Полша, с Чехия, с Германия, с Италия и то в последната година. Така че не бива България да бъде изваждана като нещо, нали, изключително. Това, което трябва да се направи, са две неща. Първо, трябва да се обърнем към нашите партньори и съюзници по темата Шенген. Беше допусната грешка, че Австрия беше отделена отделно като една държава, която е извън механизмите, които дават оценка за една държава дали е готова. Това е Европейския парламент, Европейската комисия. Второто, което е, има много държави, които срещат проблеми с бежанците, Италия, Испания, Франция, Гърция. И ние наистина активно, това активно трябва да бъде наистина преведено в действие, не само на думи, да намерим, нали, такива партньори. Втората грешка, която е изключително според мен важно да се отбележи, че беше смесена темата за бежанците и миграцията с Шенген. Това са отделни неща. Изобщо цялото усилие, което Европейския съюз полага за борбата с нелегалната миграция, трябва да бъде съсредоточено в този пакт за миграция, който трябва да се обсъжда март месец. Прогнозата е, че няма да се отворят сухопътните граници до края на тази година, поради чисто и просто технологичното време. Имаме избори на 9 юни за Европейски парламент, след което следва формиране на Европейската комисия, която обикновено е декември. Оттам съвет и това просто някак да стане до края, нали, на тази година, евентуално някъде в първото тримесечие на следващата. Но ние трябва да бъдем готови вече с нашата позиция, с нашите партньори и с нашата теза, че наистина миграцията е друга тема. Ще има обсъждане на този пакт за миграция, може би март-април. Там трябва да бъдат поставени тези въпроси, които иначе бяха отправени директно към България, което не е основателно. Благодаря ви, господин Гърдев, за това участие. Приключени времето. Ще ви очакваме обаче отново в нашото студио, защото те първа ще има развитие по въпроса не само Шенген, изобщо и за международната сигурност. Конфликта в Близкия изток, войната в Украина, много са темите, които имаме да обсъждаме те първа. Уважаеми зрители, реклама и продължаваме напред с останалите ни теми.